Здравейте, хора! И днес ще играем Brawl Stars. Така. Стигнахме до 16-то ниво. 14 неща за отваряне, но на мен ще ми купят Brawl Pass Plus. Та, като вие ми кажете дали да си пазя наградите до края и просто да го отворя в някое видео целия Brawl Pass. Или да отворя там, докъдето съм стигнал, като имаме на предвид, че ще ми даде 10 или 20 нива напред. Ако ми даде 10, ще стигна до 27. Ще на тук някой бролер, който съм го измислил. Само да видя как се казваше. Който ще е Шейд. На него му имам един такъв скин. И на колейте мен. И се чува дали нега да не взема. Но не знам, честно казвам. То скин е някъде за 1000. За 29 джема и 79. Но на мен ми се падна. Мога да взема един епик бролер, който няма да е нито Биби, нито Гриф, нито Франк, защото Франк ще се го събера с кредити. Може да е Нито или Пърл. И на него имам скин. Майко, колко много скин имам. Като първоначално мислех да е не, ама дайте първо да я пробвам. Опа. Ето има един който ще го видя после. Съм видял сякаш някои мандита да пускат някакъв гаджети да бият пръстените. Не, то супер го знам. Говоря за него. Говоря за така нормално да бият и знам. Мисля да е Шейд, защото с него ме убиват просто прекалено често. И то скин като ма кефи и него. Проверим на това нещата. Сякаш. Така. Нека да играем с Ейпът. Искам квест с него, искам да си го изпълня. Всъщност не знам дали знаехте, но на мен любимия ми сериал Stranger Things. И много се радвам, че има Stranger Things това. Въпреки, че е малко по-тъпче, колкото си представя. Но просто представете скиновете да могат да се купуват. С блингове и да се печелят по някакъв начин. Не да трябва да събираш някакви стъпи карти, защото може да се купуваш. Но май няма да влезе с блинка само с джунгли, което малко не ми харесва. Защото буквално няма скин, който да е Rare или Super Rare. Има само Epic, Hyper Charge и Mythic. Което не ми харесва изобщо. Не се бъдете. Я къде?
Но музика, патронки, музиканти, колени, чупено. Изхарчи джунгите. Скоро не изхарчи джунгите, честно ви показвам. И аз няма да си ги харча, просто... Не бе, митик скин може да скупите, ама сега... Може да скупите просто по-добър митик скин, който после да купите с блингове. Не си хъбите просто джамовете. Джамовете може да си ги... Най-добре аз бих си ги пазил за някакви офери, че го дадат някакви мегабоксове. Или пък за някакви легендари или митик скинове. Нещо такова. Смисъл сега също не бих си ги дал. Примерно като имам 1600 кредита, да дам примерно 79 джема, за да не събирам другите кредити, а просто да се почти да се взема героя. Затова никога не бих изхарчил дори един джем. Затова никога. Защото преди харчих много човек и знаете ли колко трудно събирах джемове. Това ми беше просто... А сега ги събирам много по-лесно, защото имам много. Да става пълно да ме убием. Защото няма да спечеля играта, защото имам плюс стоя. И да събирам за квест. Да, ми плея гейм. Имам квест с плея гейм. Като даже не знам дали да си отварям броу паса на видео. Това е малко тъпичко, защото някои хора не могат да се го позволят. И ти все едно искаш да се завиждат. Това е някакси... Не е много яко. И аз не подкрепям всеки човек, който си анбоксва броу паса на видео. Първо напишете вие дали искате в коментар. Ако ми напишете няма. Дори ако един ми напише не, няма да го анбоксвам. Но ако никой нищо не ми напише, ще го анбоксвам, защото това го трябва да да. Повечето хора това да анбоксват броу пас го правят, защото ти нямат идея за видео. Или малко повече аудитория, защото някои пък хора харесват да гледат как се разпакуват броу пасове. И някои пък не. Да, нарочно го направих това. Търплея гейма с... Но толкова много скинове и аз знам половината откъде са, буквално половината са от безплатния бокс, дето ми го бяха дали. Трофи бокс. Макси левел. Не, трябва да бягам малко, че аз съм бавен. Хладилник, човек! Просто не ме дразни това, че съм бавен, а просто като ми дойде Едвард човек, тогава насирам Макс. Разбирате ли? Ама така, като трябва да се гоним с някой, вече почва да ми става малко посадно. Това да е на Макс, ще ме проточи. Видите ли как се умира? Така една игра на Вадогин, това си е мое правило. Да пусна. Много кеф скинат на Бул от всичко. Или пък на Драко, като Еди. Мънсъм. Не знам, сякаш на Бул. Но ма кефят патроните, които изстрелва. Сякаш не е човек. Просто много ма кеф качват левото. Просто се кара. Сякаш не Бул. Ето мой приятел го има. Честно казано не го виждам. Просто ме кефи много този скин.
да знаете, че правя толкова кратка дата по 13 минути. Само защото YouTube, за да качвам по-дълги видеа, трябва да се платя. Така че аз не съм да качвам, че имам определени ограничения, което трябва да следвам. И аз това ограничение не го знам. И моля ви, някой да ми каже доколко ми е това ограничение, защото примерно ако е до 20, смисъл аз мога да снимам много повече и много по-дълги видеа. Знам, че харесвате по-дълги, знам, че аудиторията по принцип харесва по-дълги видеа. И ако искате, просто напишете колко е ограничението, около колко. Като аз, разбира се, ще проверя някъде в Google Chat GPT или нещо такова. Моля ви, кажете ми, помогнете ми, защото ChatGPT съм го хващал няколко пъти да лъже, което не ми харесва. Или пък в Google намирам съвсем различна информация, като напиша нещо. Буквално е така. Спомних ли ги двата квеста? О, още малко ми достава. Какво сега ще се убия? Ще отида и ще се убия. Като, да. И ще направя giveaway на един Brawl Pass Plus. Обаче за тази цел трябва да направим 1000 абоната. И всеки абонирал се ще участва в giveaway на Brawl Pass. На Brawl Pass. И да кажа само, че това може да е всеки Brawl Pass. Примерно, ако стигна 1000 абоната след няколко месеца или години, или дни, или седмици, това ще е на Brawl Pass, в който се отвества различния месец, седмица. Другия месец ще има друг Brawl Pass. И този Brawl Pass, този Brawl Pass, чайте малко, защото мислите ми направо забиха. Ако тогава събера 1000 абоната, ще раздам този Brawl Pass, който е тогава. А не този на Stranger Things, защото той вече ще е минал. Или пък някой по-назад. Не. Да кажа, защото някой си мислят сега, то ще им даде първия Brawl Pass, който е на Гейл, ще имам супер Гейл скина, Не, съжалявам, ако съм ви развалил настроението, но като това си малко невъзможна цел 1000 абоната за мен. Защото аз в момента съм с 3 или 4 абоната. И да. Като това ще е от мен от днешното видео, а от мен чао! Абонирайте се за още видео и ми пишете коментари и някакви идеи.